Предполагам, че това постижение ще убие желанието на много да се пробват, но все пак Уейдър да заповядат на сцената да наградят двамата участници. Господин Любомир Валев връчва наградата на победителя. Това е Алчен, ограби всички награди. Представителите на Уейдър и Рефлекс за България също ще връчат своите награди. Ако имаше повече желаещи, повече щяха да опитат от качествените хранителни добавки на двете фирми. Значи Юлиан Любенов ще получи 76 кг креатин, ще му стигне може би до живот. С тази хранителна добавка и заедно с другите хранителни добавки ще се надяваме до година той да покаже още по-добри резултати, както и останалите състезатели. Нека представителя на Експлоат Любомир Валев да дойде да му честити, защото трудно ще му връчи наградата. Както виждате в ляво, това е малка част от нея, просто не беше неудобно да сложим останалата на сцената. Състезателите ще получат и почетни грамоти за своето участие, после да заповядат, за да ги получат. Юлиан, господин Валев, заповядайте. Представителя на Уейдър и на Рефлекс Пепи Илиева ще връчи награда на победителят също. Награди ще има и за всички останали участници. Да, на второ място Мартин Михайлов. Ами той като килограми, колко килограма е Мартин? Мартин е колко си килограма? 63 килограма е. За съжаление няма да получи 63 кг креатин. И на трето място Мариан Станков. Михайлов да получи своята грамота за заетото второ място и Мариан Станков за завоеваното трето място. Уейдър ще раздадат шейкъри на всички останали състезатели. Награди също. Да, сега ще ги гледам. Нека минат един по един и после да седат от сцената. Това е направо. Да минат през съдийската маса и да получат грамоти.
победителят на пето място Георги Михайлов. Анатолий Прокопиев четвърто. Съжалявам, че ги дадох по начин. Александър Любомиров шесто. Илия Илиев седмо място. Слав Стадиев. Грамоти ще има до 10-то място, останалите участници ще получат само утешителни награди. Останалите участници просто да получат своите утешителни награди и да освободят сцената. Казаков да заповядат на сцената, защото започва състезанието в категория над 18 години.